От началото на годината на територията на община Кюстендил са обработени 172 безстопанствени кучета. Към момента в кюстендилският период за бездомни кучета се отглеждат 108 животни. Бройката се поддържа непрекъснато. Сме на границата на капацитета. Капацитета на приюта е 100 кучета. Така че непрекъснато поддържаме пълна тази граница. Приюта по принцип е един в целия регион. Имаме нужда във всеки един град да има изграден приют като нашия, който да работи и да функционира, и тогава вече може да се усети значително намаляване на бройката на кучетата. През последните 9 месеца са постъпили 78 жалби в писмен вид срещу безнадзорни кучета. В немалко случаи хората подават сигнал на телефон 112, откъдето се свързват с приюта. Но тези сигнали не се отчитат в статистиката, посочи Петър Велков. Непрекъснато има и жалби, и обаждания по телефона. Реагира се на всеки един сигнал, на място се преценява основателен, неоснователен и се взимат мерки по случая. В какъв случай се преценява, че сигналът е неоснователен? Когато кучетата не отговарят на описанието на жалбата или на сигнала, тъй като имаме доста случаи, на място се установява, че кучето е много малко, не е агресивно и не може да отговаря на това, което е описано в жалбата. Броят на осиновените кучета се запазва приблизително еднакъв през годините. Осиновените до момента са 41. Обикновено се взимат кучета малки, пазачи, които да охраняват стопански постройки и домове по селата обикновено. Много редко за домашни любимци се осиновяват. Продължава и се задълбочава проблема с докарване и изоставяне на кучета в пределите на общината. Все повече кучета се докарват от други населени места, което споменах и преди малко поради липсата на приюти в другите градове. И се докарват непрекъснато и се пускат кучета. Гражданите го виждат, ние също, но за съжаление не разполагаме с точна информация и доказателства за това нещо. Петър Велков отбеляза, че законът не допуска всички кучета да бъдат отглеждани в приюта. По думите му, в законодателството е записано, че кучетата се хващат, кастрират се, вакцинират се, обезпаразитяват се и се връщат на място. В приюта се оставят само кучета, които са проявили агресия, и тези, които са изоставени от собствениците им, защото нямат възможност да ги гледат и ги закарват в приюта, за да не ги изхвърлят на улицата.